правя клипове. Ще правя клипове на Minecraft и други игри като Call of Duty и всякакви такива. Ще играя игри като състезателни Flatout и всякакви такива игри. Да кажа относно за снимането, ще снимам през ден, 2, 3, може би. Защото все пак знаете, на училище съм и така нататък. Ще ги правя кратки, по 10-9 минути. Нормално, защото все пак нямам толкова много време. Да. Сме в някакъв World Auto Generate, ето ми къщата ми. Виждате? Чакайте да се покажа малко. Там е къщата ми. И да. Мога да строя, както съм се забелязали. Мога да направя такава серия, която строя разни неща, или пък Let's Build, Boss, Let's Build. И всякакви такива, но това ще го решаваме в последици. Така. Сега да кажа на какво ще снимам главно. Аз ви избрах тук тея. Главно ще снимам може би на Minecraft, защото да, много е в играта. Може, като замисля, може един пиксел мога да през. Може. Сега времето ще покажа. Така че абонирайте се за мен. Това много ще им помогне за справянето на клипове. Между това, че имам 2 абоната, което много ме радва. Защото все пак, да. И да, това ще бъде, инфото за този клип. Епизод очаквайте утре. Най-вероятно на синглплеер, може би. И да. Очаквайте утре епизод на синглплеер. Добре. Аз бях бос. И това, което трябва да ви харесва. Абонирайте се и сега неща на първо място да се забавлявате.